748 трябва да е. 758. Видя ли го? Да. Снима ли го там? Да, ама не снима как зависи машината. Няма нищо, ще го напишем, че сте така си. Пак съм 158. Има ли още един пътегли? Ще го изтегнеш. Искаш да ми се чека са? Ако искаш, ела сега на другия товар. Ето, закъсиш. Ела на другия товар. Няма на това. Това е друго показание. Значи сега дава 10 кг отгоре. Значи 6 кг отгоре. Да. А трябваше да са 270. Венци.